Топ 10 владетеля през Първото българско царство. През 632 година със създаването на Велика България са сложени основите на българската държавност. Първо българско царство. Времена на възходи и падения, времена на смърт, битки, загуби, победи и велики пълководци. В това видео ще ви представим нашата класация от топ 10 български владетели в Първото българско царство. 10-та позиция заема Хан Пресиян. Той управлява в периода от 836 до 852 година. Пресиян е от Крумовата династия и е син на болярина Звиница, внук на Омуртаг и племенник на хан Маламир. По време на неговото управление византийското влияние на Балканския полуостров намалява. Така той успява да анексира Македония и да разшири ханството до 3 морета. 9-та позиция е за един от най-известните канове – Хан Омуртаг. Син е на хан Крум и е известен като канът строител. Хан Омуртаг управлява в периода от 814 до 831 година. По време на неговото управление се сключва мирен договор с Византия за 30 години, който спомага за укрепване на държавата отвътре. Омуртаг започва гонения срещу християните поради страх от нарастващото влияние на Византия чрез християнската вяра. Той се възползва от мира и възстановява умореното от войните българско ханство, като започва от столицата Плиска, която е разрушена от Никифор I Геник през 811 година. По негово време се строят много дворци край Дунав, езически храмове. Позиция номер 8 е за хан Кубрат. Управлява от 632 до 665 година и успява да създаде една стабилна държава – Стара Велика България със столица в Анагория. За неговото управление черпим сведения от хрониките на Теофан Изповедник, патриарх Никифор и от именникът на българските канове. Интересното при него е, че е много близък с византийския император Ираклий, на когото помага в борбата срещу персите. Получава титлата патриций, като с нея приема и християнството. Гробът му е открит край Мала Перещепина. Седми в нашата класация е един от най-трагичните образи – цар Самуил. Той управлява редом със своите братя до тяхната смърт и от 997 до 1014 година поема управлението еднолично. Самуил е син на велемощният комит Никола. Управлението му е белязано от почти половин вековната борба с Византия и опазването на царството да не падне под нейна власт. Самуил успява да нанесе редица поражения на Василий II, като най-голямото е през 986 година. Тогава, при прохода Траянови врата, за малко да падне убит и самият император. Краят на управлението му се свързва с поражението на българите в битката при село Ключ. Там са пленени около 15 000 български войни. По заповед на Василий II са ослепени и изпратени при Самуил. Сърцето на царя не понася ужасяващата гледка. Самуил е повален от сърдечен удар и на 6 октомври 1014 година умира. На 6-то място е създателят на Дунавска България хан Аспарух. Син на хан Кубрат, управлява от 681 година до 701, а негов наследник е Тервел. Аспарух предвожда със себе си кутригурите и оногундурите, които след като напускат пределите на Стара Велика България се установяват в местността Онгъла. Оттам организират набези срещу Византия. През 680 година Аспарух нанася тежко поражение на Константин IV Погонат, с което императорът е длъжен да признае завладените територии. Така новосъздаденото ханство се утвърждава на Балканския полуостров. Нашия хан започва да приобщава заварените славянски племена, а за столица е избран град Плиска. В средата на класацията на 5-то място е цар Петър I. Той е вторият син на цар Симеон и е най-дълго управлявалият български владетел – над 4 десетилетия, от 927 до 969 година.
Той е първият български владетел, чиято титла цар е официално призната от Византия, а българската църква се издига до ранг на патриаршия. Петър не успява да задържи всички наследени територии и започва да ги губи за сметка на сърби, византийци, унгарци и други. След смъртта си цар Петър е обявен за светец. Той остава в историята като добрият цар Петър и продължава така наречения златен век на българската култура. В подножието на призовата тройка на четвърта позиция сме класирали хан Тервел. Той управлява от 701 до 718 година и е от рода Дулу. Тервел остава известен като спасителят на Европа и с това, че получава титлата Кесар, давана на престолонаследника на византийския трон, тъй като помага на Юстиниан II да се върне на престола в Константинопол. Вероятно, за да получи титлата, Тервел преди това приема християнството, подобно на своя дядо брат. Заедно с титлата му е дадена и областта Загоре, която добавя на юг от Стара планина и с това извършва първото териториално разширение на България. Названието му Спасителят на Европа идва благодарение на това, че през 717 разбива арабите край Константинопол и спира тяхната инвазия в Европа. На трето място поставяме Симеон I Велики. Той управлява в периода от 893 до 927 година, като по време на неговото управление българската държава достига до най-големите си граници и се превръща в най-силната държава в Източна Европа. Симеоновото управление е период на културен разцвет, наречен по-късно Златен век на българската култура. Той премества столицата в Велики Преслав, като градът е сравняван с Константинопол. По негово време българските глаголически и кирилски преводи се разпространяват в целия славянски свят. Симеон заменя титлата си от княз на цар. Най-великата му победа на бойното поле е през 917 край река Ахелой, където разгромява византийската армия и така става пълен господар на Балканският полуостров. Подгласник на първото място е управникът, дал начало на най-успешната династия. Хан Крум управлява в периода от 803 до 814 година, а негов предшественик е хан Кардан. Крумовото управление заема второ място заради редицата победи на бойното поле. Най-значимата е тази от лятото на 811 година при Върбишкият проход, в която загива и самият византийски император Никифор I Геник. Хан Крум въвежда първите писани закони, с което изравнява славяни и българи пред закона и спомага за тяхното сливане в една народност. Първата позиция заема княз Борис I Михаил. Управникът на първо място е най-великият, даден на нашият и още много народи по света нещото, което и до ден днешен използваме и изповядваме. Борис управлява в периода от 852 до 889 година, както и за кратко през 893. По време на управлението на Борис през 870 година се здобиваме с самостоятелна църква с ранг на архиепископия, начело на която застава византиец, но след изричното одобрение на българският владетел. Благодарение на неговото управление и с помощта на Кирил и Методий и учениците им се здобиваме с азбука, а старобългарският език е обявен за официален и богослужебен събора в Преслав 893 година. Азбуката заедно с християнската вяра ни задържа и отличава през всички тези векове на върхове и трудности в българската история. Можете да ни подкрепите, като се абонирате за канала ни и харесате това видео, а отдолу в коментарите напишете вашия топ 10 на владетелите през Първото българско царство.